Здравейте! Това с видеята се оказа доста сложно. Обещах на себе си, че ще качвам редовно, поне един път в седмицата. Но натовареното ми ежедневие не ми позволява. Ще направя всичко възможно, защото това е едно предизвикателство за мене. Bunгалата са оправени, отдават се под наем. Аз в момента съм в студиото на нашите, докато има там клиенти. Имаше пак разни неприятности, отложени резервации заради този мазут, заради който гърмат явно всички новини. Аз понеже не гледам новини, разбрах от клиенти. Аз няколко пъти съм ходила на плаж, на различни плажове и до сега мазут не съм видяла. Не знам каква е тази истерия. Едно време те, които са мой набор, около моя набор, ще ме разберат и ще си спомнят. Ако ти не се върнеш от плажа с омазан бански и крака с мазут, все едно не си бил на плаж. Това си беше нещо съвсем нормално. Но както и да е. Днеска по принцип от една книга, която четах, разни разговори, които водих с приятели, ми се иска да поговоря за прошката. Колко е важна тя и колко променяща може да бъде за нашия живот. От нея може да зависи, зависи вътрешния ни мир, психичното ни здраве. Когато простим, освобождаваме себе си, спираме да носим гняв, болка, страдание, разочарование. А защо се разочароваме? Защото имаме някакви очаквания. Какво е виновен другия? Че ние в главата си сме изградили някаква представа, сложили сме някакви граници и очакваме нещо от човека срещу нас. Имаме ли право да го правим? Когато простиш, спираш да живееш в миналото един вид. То е само минало. Фактически това е нещо несъществуващо вече. Защо трябва да се връщаме към него постоянно? Защо трябва да позволяваме да ни влияе и да вреди на живота ни? По-точно нашата нагласа към живота ни. Прошката носи мир. Умът спира да върти едни и същи сцени, но за да се случи това, тя трябва да е искрена. Как можем да разберем дали е искрена? Ако не усещаш вече напрежението вътре в теб, когато видиш или мислиш за човека, ако го няма неприятното чувство, ако все още има тежест, някакво стягане или гняв, значи не си простил реално. Умът ти казва простих, но сърцето още усеща раните. Ако прошката е искрена, тогава спираш да преживяваш историята отново и тя няма вече значение за теб. Да, раната остава, но тя заздравява. Не е необходимо да доказваш кой е бил крив, кой е бил прав. Има го спомена, урока е научен, но вече няма болка и негативно усещане. Понякога си мислим, че наказваме другия, но реално по този начин наказваме само себе си. Никога не знаеме кога една среща, коя среща ще е последна, кой разговор ще е последен. Не винаги успяваме да простим на време. Егото е голямо, раната още е прясна. Реално тази рана е само в главите ни. В начина, по който сме избрали да приемем събитията. От моя опит, аз не успях да простя на единия ми брат. За съжаление, бях сърдита, държах болката. И точно това ме научи, че непрощаването тежи най-много на човека, който отказва да прости. Някога си мислим, че имаме време да кажем прощавам ти, да го отлагаме, докато не стане
твърде късно. Сега виждам, светлината тук е безумна. Нищо, това няма значение как изглеждам. Видяла съм и другата страна, изпитала съм и другото. С бащата на децата ми имахме много тежки моменти. Казахме си много тежки думи. Останаха неизказани неща. Имаше много болка. Но преди да си отиде от този свят, успяхме да си простим взаимно. Защото винаги има две гледни точки. Не е виновен само единия. Ако въобще може да се каже, че някой е виновен за нещо. Успяхме да си простим и живота ми даде безценен урок. Днес знам колко важна беше тази прошка, искрена и от сърце. Тя ми донесе мир. Помислете си, има ли някой, на когото не сте простили? Или някой, който очаквате да ви прости? И ако днес беше последният ви ден, в който това може да се осъществи, какво бихте казали? И го кажете. Раните се лекуват само с прошка. Като деца сме били всеопрощаващи. Всичко много бързо ни е минало, както и което и дете вземете. Сигурно всички имате около вас малки деца. Те се сърдат, бият, карат. Ние им се караме. Те ни прощават веднага, прощават на приятелчетата си и след малко продължават играта. След това вече започваме да се учим да не прощаваме, като порастваме. Докато при малките деца бурята минава, слънцето отново изгрява и всичко е по-старому. Отново обичат родителите си, отново си играят с децата. А ние, възрастните, сме майстори на усложнението. Раждаме се с умението да прощаваме и започваме лека по лека да се учим да не прощаваме. Защото сме горди, нашето мнение винаги е най-важно. Ние винаги сме прави. Край, никога няма да му простя, няма да й простя. Никога не казвайте никога. Това е много дълъг период от време. Дори не можем да го опишем. Не можем да го премерим. Най-много от нашата гордост страдаме ние. Нараняваме се сами, за да демонстрираме нещо, което няма нужда от демонстрации. Така че поискайте прошка, загърбете гордост и ще видите, в живота ви ще започнат да се случват чудеса. Направете си един експеримент. Напишете един списък с всички, на които извинявам се, бихте дали прошка и не отлагайте. Дори да не я дадете лично, по телефона, на съобщение, социалните мрежи, дори само в мислите си. Дайте я. Дайте я искрено. Наистина, от сърце. Работете върху прошката, практикувайте я. И така тя ще стане част от вас. И тя се упражнява както всичко останало, както мускулите в фитнеса, в залата, както навиците, които създаваме. Всичко става с практика и с упражнения. Започнете от себе си. Простете първо на себе си. Прошката е свобода за нас. Благодаря ви, че ме изслушахте. И тук ще оставя малко кадри от посрещането на Джулая. Мисля, че е тематично. Изгревът е символ на ново начало и вътрешно прераждане. Това е идеята, че винаги можеш да започнеш от начало.